Iată și în vii, oblăcele bealo, oh, de idești, de sime videalo, ne videali, paști mini dvori, i ne čuli, majka da govori, ne videali, pašti mini dvori, i ne čuli, majka da govori. Добър ден, уважаеми зрители! Събота след обед е, аз съм Райна Манджукова, а вие сте с вашето, надявам се, любимо предаване Облачели бяло. Преди да започнем предаването, обмисляйки както винаги първоначалните си думи, за малко да ви кажа честит празник. И следващия момент си дадох сметка, че всъщност за мен това не би било грешка, защото за мен всяко едно предаване на тема, в която можем да говорим за места и за хора, които обичат България и правят всичко възможно повече хора около тях да заобичат България, всъщност е един празник. А особено, когато става дума за места, където не живеят българи, където живеят българи от някакви други националности. Но сред тях има един-двама, които успяват да запалят огънчето на любовта към нашата България. Именно за такова място ще стане дума в днешното издание на Облачели бяло, но преди това едно малко парченце от пъстрата българска мозайка. Днешното парченце от мозайката, уважаеми зрители, идва от Украйна, където на 20 този месец в село Инзовка, което е родното село на писателя Мишо Хаджийски, бе открита паметна плоча на този наш известен сънародник и проведена конференция, свързана с 70 годишнината от трагичното депортиране на таврийските българи от България обратно в Украйна. Ако допуснем, че сред зрителите има такива, които не знаят за какво става дума, само с две думи ще припомня, че по време на Втората световна война, когато тази част от Украйна, където живеят нашите таврийски сънародници, е под германска окупация, група българи се обръщат към Негово Величество цар Борис III с молбата да ги приеме в прародината България. С много усилия, с подкрепа на много хора, сред които от страна на таврийските българи е Мишо Хаджийски, група българи успява да дойде в България, но това се случва в началото на 1944 година и само след няколко месеца, септември месец, след като в България се извършва превратът и начало застава правителството на Отечествения фронт. Тези наши сънародници по настояване, не мога да кажа молба, а настояване на съветската военна управа в България, биват депортирани обратно в Украйна. Дали в Украйна, дали от тях, част от тях са изпратени директно в Сибир, това е една тема, една дълга тема, на която сме посветили вече няколко предавания, когато говорихме за филма «Един изстрел», посветен на писателя Мишо Хаджийски, и също така във връзка с други дати, свързани с тази история, тази част от историята на нашите таврийски сънародници. Но така или иначе, тази година, както казах, във връзка с 70 годишнината от това трагично събитие в съдбата на част от българския народ, хората в Таврия, в Инзовка, родното село на Мишо Хаджийски, откриха паметната плоча, която видяхте преди малко. Организатор на събитието бе Дружеството на българите в град Приморск, начало с господин Стефан Намлия, виждате го в центъра на снимката. Също така с подкрепата на Васил Митков и на вице-президента на Асоциацията на българските организации в Украйна, господин Сергей Желев, а този възрастен човек, който виждате в момента на снимката, е
дошлият чак от България 86 годишен писател. Само момент. Не, 93 годишния български писател и съвременник на Мишо Хаджийски, Дянко Марков. За съжаление, аз не успях да бъда с нашите сънародници в този паметен ден, но се радвам, че неговите сънародници там, в Таврия, го помнят, че хората, потомците на тази трагедия с полетяла част от българския народ, помнят тези неща и ги помнят, за да не се повтарят отново. Аз обещавам, че до края на тази година ще направим още едно предаване, в което с повече факти, с повече спомени, с повече документи да направим по-малко бяла тази страница от историята на българите. А сега нека да се отправим към основната тема на днешното издание на Облаче ли бяло. Днешната точка, на която точка на картата, за която ще говорим, също се намира в Украйна. Също се намира в Украйна, уважаеми зрители, но нито е в Бесарабия, където е най-голямата българска общност, нито е в Таврия, за която стана преди малко дума. Изобщо не е там, където живеят компактно българи. Градът, за който ще стане дума, и градът, в който много обичат България, се намира съвсем близо до столицата на Украйна, град Киев. И се казва, има хубавото, романтично, нежно име Била църква. Бяла църква. Лично аз разбрах, че в този град, в едно от училищата, се учи български език от един мой приятел в Фейсбук, който се казва Андрей Будогай, който пише на един много хубав български, но не иска да говори български, защото смята, че не му е добър. Така или иначе, с Андрей започнахме да водим една кореспонденция във връзка с това, може ли България да изпрати преподавател по български език там, където не живеят компактно българи. Защото вече знаем, че слава Богу, от 1-20 години България изпраща преподаватели в местата с компактно разположение на българи. Започнахме да мислим всеки със своите възможности, всеки с там, където може да бъде полезен и със знанията, които има. Така или иначе, в един момент се стигна до подписка, появи се в интернет подписка за изпращане на преподавател по български език от България в това украинско градче. Това естествено, че не е цялата история, уважаеми зрители, на преподаването на български език в това училище. Аз ще ви прочета само няколко изречения. Това учебно заведение работи като специализирано общообразователно училище от първа-трета степен с разширено изучаване на славянски езици. От 1 септември 2007 година в него като втори чужд славянски език, наред с полския, се изучава и български език. Естествено, много учители са преподавали, но този, който най-много и най-при сърце е взел тази мисия, е точно Андрей Будогай, за когото днес много ще говорим в това студио, но който наистина, смело мога да кажа, вдигна цяла България, за да може да бъде изпратен професионален, както казва той, преподавател по български език, макар че днес ще стане дума, че самият той съвсем не зле се справя с преподаването на български език. Така или иначе, благодарение на усилията на този човек и благодарение на една подписка, уважаеми зрители, една петиция, която беше подписана от българи, не само от България. И всъщност това е, на което исках да акцентирам вниманието. Това е една подписка за изпращане на преподавател от България в украинското градче Била църква, подписана от българи, български училища в Канада, Русия, Полша, Грузия, Великобритания, Испания, Молдова, Франция, Казахстан, Кипър, Беларус,
Съединените американски щати, Бразилия, Обединените арабски емирства, Холандия, Италия, Белгия и Зимбабве. Това са страните, уважаеми зрители, където българите, убедена съм, че голяма част от тях дори не знаят къде се намира това градче, че изобщо не се знае, че има такова на картата на Украйна, са се подписали под тази подписка, защото се отзовали на призива на един българин да се помогне на тези хора, които искат да учат български език, да могат да го учат от преподавател от България. След това Министерството на образованието на България, не мога да кажа, че може би непременно в отговор на подписката, разбира се, бяха предприети и други постъпки, разбира се, голяма роля има и нашите дипломати имат в Украйна, така или иначе преподавател беше изпратен. И най-накрая имам вече време да ви представя и госта в студиото. Това е Марта Радева, преподавателят по български език, която беше там тази учебна година. Здравей, добре дошла! Много дълъг увод направих, но ми се искаше малко да въведа зрителите. Какъв е вашият поглед на това, което аз разказах от сега? Вие, до сега, вие в кой момент се включихте в тази активност? Всъщност, аз съм вторият преподавател, изпратен от България в Била църква. Град с едно наистина чудесно име, предизвикващо възрожденски асоциации. Нека не забравяме, че Бяла черква е градът в първия български роман Подигото на Иван Вазов. Аз пристигнах в Била църква, след като там една година работи моята колежка от Пловдив, Мариана Петришка. Да, всъщност Мариана Петришка беше първият преподавател, изпратен вече от България. Да. Децата си спомняха с много топли чувства за една много млада колежка от български произход, от Одеса, Лариса. Така че аз пристигнах там, където почвата беше подготвена, за да продължи този, който има желание, който обича българското, да посява тези добри семена на любовта. Зрителите виждат в момента един плакат. Лично аз бях много впечатлена, когато го видяхме това в Фейсбук. Андрий го беше качил. Аз не зная в колко български училища и колко български учители могат да се похвалят с такова посрещане, с този плакат. Добре дошли, добре дошла пани Марта. Бяхте ли изненадана? Да, бях изненадана, но на подобно внимание аз се радвах през цялото време на моята командировка в този град и в това училище. Това, което ми направи много силно впечатление, е уважението, което и обществеността, и родителите, и децата имат към учителите. Струва ми се, че там те не са изгубили възрожденския си ореол в очите на обществото. Учителите. Учителите, да. И че и родителите, и децата им сътрудничат, не се конфронтират с тях. Нещо, което ние трябва, може би, да извървим дълъг път, за да възвърнем в България. Може би за това е хубаво да говорим за тези неща. Да. Да ви попитам за Андрий, защото аз лично все още не го познавам. С него си общуваме в интернет, макар че новите информационни технологии вече правят това общуване почти истинско, но все пак според вас откъде черпи този човек тази енергия и разкажете ни нещо за него. Андрий Бодогай е от български произход. Всъщност има баба българка. В Бердянск е живял. Значи той е точно от тези таврийските българи, за които говорих преди малко. И той заедно с неговата съпруга Олга Бодогай са посветили живота си на духовността. България, българското за него е мисия, въпреки че той е завършил всъщност украинска филология, е специализирал български език в Софийския университет и в Габрово.
в два периода от живота си. Но преподаването на български език, любовта към България в това училище и в този град се крепи именно на неговото присъствие. Първата година, в която е преподавал, както той споделя, му е било доста трудно, защото е имал двоен норматив. И тогава именно му е хрумнала идеята, че могат да се обърнат към Министерството на образованието и към посолството на България, за да отиде учител-доброволец, който да помогне в преподаването, в усвояването на български език в това училище. Както казва той, случаят му помогна, защото при едно посещение на... аз държа да подчертавам, когато наистина българите и приятелите на България имат помощ и подкрепа от страна на нашите дипломати. За съжаление, това не се случва толкова често, но в този случай не мога да не го подчертая. Андрей споделя, че през октомври 2012 година в училището е имало посещение. Училището отбелязва 90 годишния си юбилей и било посетено от делегация от посолството, водена от съветника на посланника Петър Танев. Петър Танев е човек, който не за първи път е дипломат в страна с голяма българска общност. Може би и това е така също помогнало, но тогава Андрей споделил тази своя идея, че трябва да има преподавател и всъщност оттам са се задвижили нещата. Вие всъщност как си разделихте часовете, като пристигнахте и вие? Какво преподавахте вие и в кои класове? Какво той? Изобщо колко се преподава български в това училище, което нека да подчертаем още веднъж, че училище с разширено изучаване на славянски езици, в които славянските всъщност езици са български и полски. Да. Език. Всъщност, български и полски език се учи от 5 до 11 клас. Часовете ни са сравнително равномерно разпределени. За двата езика? Класовете са разделени на групи по двата езика. Част от децата учат български, а другата част полски език. Но помежду ни с Андрей часовете са почти равномерно разпределени. Децата учат български език 2 часа седмично. Разбира се, че това е малко. Разбира се, че им е трудно. Трудно е да се обясни, например, на едно дете, което не е с български произход, защо казваме син, синове, а не крак, кракове или мъжове, ръка, ръце, а жена, жени. Това са неща, които ги затрудняват, но... Не е лесно да се преподава, още повече, че... Забравена гледка, извинявайте, да. Че е забравена гледка, да. Ръчичките сложени така една върху друга. Това, за което говорихте преди малко, за отношението много, и за... Много скромни деца, смирени, уважаващи учителите, разбира се, нормално палави, като всички деца. Те всъщност веднъж избрали, примерно, българския или полския. До 11-ти клас си го учат. Да, учат. А не може ли, примерно, на по-късен етап да се включат? Могат да се прехвърлят, например, от полската група в българската, и това се случи през тази учебна година. Могат и обратно. Всъщност, когато се преподава на... деца, на ученици, които не са от български произход, за които това е чужд език, и то втори чужд език. Важното е приближаването до културата. Това беше рисунката, която това момиченце Татяна ми подари, когато тръгвах за България. Люлиците. Важното е приближаването до българската култура. Ние, учителите в чужбина, сме преди всичко посланици на българската култура, на любовта към България. Трудно е да усвоят говоримо този език, но това, което се надявам, че постигаме заедно, е именно приближаването до българското, обичта, която е едно универсално понятие.
защото езиците, аз сега ще цитирам Петър Танев, когато вие споменахте, той каза, езиците са за това не да разделят, а да обединяват, да събират хората. Когато се отнасяш към другите, преди всичко като към човеци, към хора, като към брати и сестри, в край на краищата ние имаме един общ произход, ние всички сме деца на небето, тогава не е трудно общуването, дори когато се разминавате в езиците, в думите, които използвате. Когато децата се притесняваха да учат български, за да ги стимулирам, аз им обещах, че едновременно с тяхното изучаване на български, аз пък ще уча украински. Успяхте ли? Може би по-зле се справих, отколкото те с българския, но така или иначе постигнах определени резултати. Но вие български им го преподавахте чрез руския, посредством руския? Да. Чрез руския. Да. И това не е било проблем? Не беше проблем, но все повече започнах да използвам и украински думи и изрази. Дори веднъж, много интересно, 11-ти клас реагира с похвалата «Молодец», когато казах едно цяло изречение на украински. Това беше и общо след разменихте си ролите. Да. Така, приятелството с учениците, разбира се, при спазването на определена дистанция, за мен значи много. И това, което искам да споделя и с българския зрител е нещо, което като че ли е непознато в повечето училища в България. Може би се правят някакви опити в тези, които следват принципите на Монтесори, Валдорфската педагогика, демократичното образование. Става дума за впечатлението, че там в това училище, в което бях, много неща, голяма част от организацията беше направена така, беше построена така, да възпитава децата. Като че ли според западния модел на образование все повече се изключват онези учители, онези работни места в училище, които не са свързани с образованието, с обучението. А там имаше две заместник директорки, чиято грижа не беше документацията. Отделно си имаше заместник директорки за документацията. Те бяха свързани с така наречената някога културно-масова дейност в училищата. С духовното възпитание, с изкуството. Отделно имаше практически психолог и педагогически съветник. Направи ми впечатление, че когато децата излязоха във ваканция, пристигнаха родители, които помагаха при ремонта на класните стаи. Правеше ми впечатление как след края на занятията децата, които учат в съответния кабинет, сами почистват, метат, почистват кабинета, а лелките, които там назовават технички, а не с унизителното прислужнички, просто мият коридорите и бият звънеца. И по този начин и децата се учат на труд. И никой не ги обвинява в експлоатация на детски труд. Да, да. Може би и там си има недостатъци. Може би тези неща не се постигат толкова лесно, не се постигат и без известен елемент на принуда. Аз това не мога да кажа. Аз бях за много малко време там. Това са техни проблеми. Но много ми се иска да се върнем към някои ценности в България, към някои традиции, от които не биваше да се отказваме. Аз точно надживявайки, ще ви кажа, ние сме го имали това. Да, надживявайки онова, което ни пречеше, което ни ограничаваше в духовен план.
И като говорим за духовността, и като говорим за културно-масовата работа, или просто извън класна, извън училищна дейност, от която също, за съжаление, все повече се отказваме в България, поне в София, зная, че в много места в страната все пак има и запазена такава дейност, но там това е, нека да кажем на зрителите, че там това си е застъпено много сериозно и може би един от новите елементи в техните извънкласни дейности беше честването на нашите празници, вече организирани с ваша помощ. И на Андрий Бодогай. И на Андрий Бодогай, да. Имаме няколко снимки от Коледата. Всъщност само няколко снимки съм подбрала това, което сте ми изпратили, колкото да видим... Общо взето импровизацията в цялата. Децата са облечени с украински носии, защото български нямате, предполагам, но това какво е това възстановка? Това е един от проблема. Да. Проблемите. Това е, да, стопанката, която дарява коледарите. Значи, един от проблемите е, че липсва, имат нужда от българска носия там, в това училище. Но техните носии са достатъчно близки до нашите. Това е една възстановка, да. Да. Да, с подръчни средства съвсем. И всъщност те съответно рецитират това, което... Да, те говорят на български. Забавляват ли се? Да. Забавляват ли се учейки? Забавляват се. Интересно им е. Обичат българските стихотворения. Обичат българските песни. Разпитват за България. Особено малките. Аз си спомням как пети клас ме помолиха да им покажа български парички и бяха много възхитени, разпитваха, бяха възхитени от това, че, например, 20 стотинки са колкото 2 гривни и в край на краищата часът завърши с това, че подарих на всяко дете по стотинка и бяха много щастливи от това. Това просто не. Аз ви предлагам сега да видим един отказ от честване на 3 март, именно в който деца, уважаеми зрители, деца, които не са българи, но които са избрали да учат български език, избрали са да се запознаят с нашата родина България, рецитират български стихотворения. Доброго дня, шановні гості! Ми раді вітати вас у гостинних стінах нашої білозерківської спеціалізованої школи 1-3 ступенів номер 1 з поглибленим вивченням слов'янських мов. Добрий день, уважаємі гості! Много се радваме да ви постречнем между стените на Білоцирковското спеціалізовано училище 1-3 ступен с засилено изучаване на славянски язици. Заповядайте! Добре дошли на всички! Звучить національний гімн Болгарії. Що не любя, не святить.
Тамо аж те отговоря, де се белі дунавлей, де от істок Чорноморе се волнува і світлей. Тамо, де се висушава борда стара планіна, де маріця тихошава і стракіста планіна. Іван Вазов. На теб, Болгарія священна, покланям песні сій сега. На твої тирані крив безценний, на твої те жалость і тика. На твої те силзи і бездишки, на твої те страсті і тегло. І на вінець меченішки, кай грей на твої до чого. Прокутен тука, на чужбіна, далече мой те горі. Серце то місце га прокліна, тирана, който те мори. Високі сині планіні, стихотворення от Маден Ісаїв. Високі сині планіні, ріки і славні равніні, небе понежно от Копріна, това е моєта родина. Обіччям те, земля горяма, ти как осі, обіччям мама. Тук мила мі, і всяка птичка, і всяка минчика, тривічка. Обіччям булгарські думи, що служам пополям і друмі. Обіччям хубова та пісні, і приказки ті не чудесні. Кога кляну пламеніті, і слушате шумят рікіті, шума, наріла і піріна, а що вам моя та родина? Попитах оператора междувременно, уважаеми зрители, дали си спомня това стихотворение, защото и това е, може би, един от проблемите, за който си говорихме с вас и в предварителния разговор, като че ли днес вече в учебната програма няма задължително изучаване на стихотворение на изуст, разучаване, рецитиране. Някак си просто липсва това като компонент от образователната програма. Проблем. Мислите ли, че това е, в смисъл, не е добре, че е отпаднало това? Какво допринася ученето на стихотворение на изуст? Всъщност това зависи от конкретните учители и аз знае, че все още се учат български стихотворения в българското училище, и в началния курс, и в прогимназията. Известно е, че животът на детето се дели на няколко периода. И тъкмо на този период между 7 и 14 годишна възраст е много благоприятен за развитието, за емоционалното развитие на децата и за развитието на паметта. И на изостяването, на хубава българска поезия, а и не само българска, на изящното слово, допринася много за това след време детето да развие логическото си мислене. Всъщност, може би, общ проблем не само в българското училище, в съвременното образование, че прекалено рано започва да се развива, да се правят опити за развиване на логическото мислене. Точно това на изостяване, това учене на стихотворения е добрата основа, върху която това може да стане след това. Освен, че е едно много добро родолюбиво възпитание, ученето и естетическо възпитание. Естетическо възпитание. Те много неща ги освояват чрез... убедена съм, че те разбират това, за което, това, което рецитират. Това се усеща и по така емоционалните акценти, с които рецитират. Изобщо това, което се казва изразително. Изразително. Да. Много, много са емоционални. Трудно ли им е? Как...
първо как се справихте, да, да. За това изразителното рецитиране, да кажа, че това е запазено в рускоязичната, в украинската школа. Това, което на вас ви направи впечатление в снимките, в клиповете, това въздействие върху публиката с гласа, с очите. Нещо, което много рядко се среща. С облеклото, ако щете. Да, с облеклото. Това, въпреки че... Ние някак сме го изхвърлили, заклеймили като излишна парадност. Да. Права ли съм? Да, така е. Украина е страна в криза, но въпреки това намират начин да облекат децата си в празничните дни, в тези нашиванки, които видяхте. И просто е красиво. Не зная как точно го постигат това. И въздейства. Да, въздейства. Иначе да, трудно им е. Аз ви споменах за тези затруднения, например, преобразуването на множествено число, за комичните ситуации, които се получават. Бяхте споменала в предварителния разговор, че имахте открит урок, т.е. пред родители така децата представяха... Всъщност не пред родители, пред колеги. Пред колеги, пред управлението, градското управление на образованието и посолството. Това беше урок, посветен на българския художник Вадим Лазаркевич, който всъщност е роден в град Била Църква. Аз съм убедена, че много от нашите зрители, така от по-възрастното поколение, със сигурност знаят това име. Това е един илюстратор на много детски книжки. Лично аз съм знала, че той е с происход от Украина, но не съм знаела, от вас научих, че е роден в Била Църква. Косе, работна меца на книжки, с които сме израснали и ние, и децата ни. Всъщност на той, баща му и брат му напускат Украина, когато художникът е на 25 годишна възраст, дори не успява да завърши художествената академия, която е учил в Киев. И учил е в Петербург, учил е в Киев по време на Първата световна война. Тъй като са били в Бялата гвардия, той, баща му и брат му, им се налага да емигрират в България, след което двамата братя идват в София, единият става фотограф, а другият решава да не позволи на обстоятелствата да му попречат да сбъдне мечтата си да стане художник. И всъщност той поставя началото на българската илюстрация за деца. В Била Църква не знаеха за този художник. И когато от посолството ме помолиха да направя открит урок, тогава реших да избера именно тази тема, за да бъде интересна, както за децата, така и за възрастните. Народа, да. Последваха публикации в местния печат, в местен вестник, след това в украински вестник на статия, която ние с Андрий Бодогай написахме за този български художник. Изпратихме писмо до посолството с молба да бъде организирана изложба в Киев на негови рисунки. Може би това предстои. Със сигурност. Аз съм убедена, че Андрей няма да се откаже и ще доведе нещата до край. Всъщност попитах ви за открития урок и с така идеята да ви задам един друг въпрос. Това, че на открития урок са били преподаватели, но всъщност родителите са били пък на концертите, нали? Да. Родителите чуват как децата им говорят български. Родителите проявяват ли интерес към България? Защо възрастните проявяват ли интерес? Е така, извън класа, извън часа, колегите ви, родителите, хората в Била Църква? Да, аз се срещнах с една добронамереност, освен с интерес към България.
почти всеки, който разбереше, че преподавам български език и че в това училище се учи български език, защото градът не е малък. Той е малък, може би, за мащабите на Украина, но за България е един голям град от 270 хиляди души. Всъщност не съм сигурна в цифрата, но над 200 хиляди град е. Разпитват за България, някои са били на море. Интересно, че я свързват освен с българските курорти. Веднага казват Слънчев бряг, Албена, свързват я и с пророчицата Ванга. Това, което е интересно, децата, по-големите ученици, 11-ти клас, 9-ти клас, също ме разпитваха за Ванга. Да, явно следствие, може би, филма, който така нашумя скоро. Да, да, така е. Един град, за който Андрей казва, че с факел е търсил българин и е намерил само един, който обаче от Македония, така се изрази Андрей. Всъщност този град, родителите в този град гледат с интерес и с обич към България. И това ми направи много силно впечатление. Аз споменах, че да, това са снимки. Да, няколко снимчици подрах, зрителите ги видяха. Живописния град. Това, което прави впечатление в него е, че наред с високите жилищни сгради са запазени и тези малки къщички. Ето тази е бодисана с цветовете на украинското знаме. Има простор в този град, широки улици, широки тротуари. Има място. Да, има място. Всъщност, като говорихме за успехите ви, нека да не пропуснем да кажем, че за пръв път ученици от това училище участваха в Общоукраинската олимпиада по български език. Да ни разкажете и за олимпиадата. Да, така е. И това не ни беше много лесно. Децата с голямо притеснение се подготвиха особено за националния кръг на олимпиадата, защото знаеха, че ще се състезават с деца с български произход от Бесарабия, бесарабски българчета. Но и там те показаха старание. Те минаха през три кръга. Училищен, областен, където бяха на първо място. Естествено, че на националния кръг се срещнаха големи затруднения, но съм убедена, че и това увеличи любовта им към български език, към българското. Срещнаха се с свои връзници. Изпреварихте ми въпроса. Изпреварихте ми въпроса. Това специално исках да попитам. Припознаха ли се? Те, че се запознаха, припознаха ли се, възприеха ли ги тези, които са по произход българи, които предполагам, че бяха с по-високо самочувствие, възприеха ли вашите? Разбира се. При децата ги няма тези предразсъдъци, които в последствие се формират сред възрастните. В началото споменах, че освен родители на българското, ние не трябва да забравяме, че това, което обединява хората, е човечността, да, свързано е с толерантността, с любовта. Когато идвах насам, без да искам, погледът ми попадаше върху стени, върху които пишеше имигрантите вън или чиста, ще заговори за това, чиста раса, силна държава. Но прощавайте, с такива хора, които цапат стените с подобни надписи, хора с нечисти съвести, хора недостатъчно интелигентни, аз не се боя да кажа това, не може да се изгради чиста раса. Аз съм убедена, че колкото сме по-добри към другите, помежду си и към другите, колкото сме по-толерантни, колкото не делим хората на народности, на раси, толкова повече бихме успели като нация, като държава. Защото всичко в Вселената е свързано и всичко се връща. Рано или късно. Това
са много силни думи и всъщност даже биха могли да бъдат и финални думи, но имаме още малко време, в което искам да обърна вниманието на зрителите на нещо, което по традиция разполагаме в рубриката. Не пропускайте! Тази рубрика, уважаеми зрители, вече няма да сме в Украйна, а заминаваме на другия край на Европа, в Амстердам. Нашите колеги, моите приятели от българското училище в Амстердам са измислили една страхотна инициатива, един, според мен, много оригинален начин да привлекат повече деца в своето българско училище. Повече деца на наши сънародници, които по една или друга причина се намират в момента в Холандия, в Амстердам и може би още не знаят или може би още не са решили да влязат в българско училище. И така тяхната кампания се нарича «Доведи приятел». Всеки от вас, който през новата учебна 2015-2016 година доведе приятел или приятелка, за да се запише в неделното училище, ще ползва намаление на таксата и ще получи интересен подарък. Това обявяват от българското училище в Амстердам. Целта ни е да дадем възможност на повече деца да изучават родния език, да се запознаят с българските обичаи, историята, културата, да се срещнат с други деца и да завържат много нови приятелства. Очакваме ви, това гласи обявата на българското училище в Амстердам и го споделят с всички българи по света, чрез Облачели бяло, чрез другите издания на българи в различни страни по света. Примерно едно от местата, където видях тази обявата за тази инициатива е при едните ми приятели Евро Чикаго. Видях ги и в българския вестник България сега, за който вестник съвсем скоро говорихме в Облачели бяло. Тоест, те не просто са измислили един интересен начин да привлекат повече деца в българските училища в чужбина, но и предлагат това ноу-хау, както е модерно да се говори в момента, да бъде възприето и от други училища. Такъв или подобен текст може да използва всяко българско училище зад граница, което реши да се присъедини към тази кампания, целяща да стимулира записването на повече деца в българските училища по света, защото не е тайна, че във всички големи градове на Европа децата на нашите сънародници са пъти повече, отколкото тези, които са записани в българските училища, въпреки че и самите училища всяка година стават все повече, което всъщност е добре, защото означава, че все повече наши сънародници, деца на наши сънародници ще бъдат по-близо до България, въпреки че са далеч от нея физически. Минути остават до края на Облачели бяло. Вие в началото се притеснявахте, че имаме много време, обаче аз ви обещах, че предаването ще мине незабелязано. Има ли нещо, което не сме успели да кажем, а е важно според вас? Може би то е свързано с необходимостта от това българската държава да подкрепя повече посланиците на българското образование и на българската култура в чужбина. Не е тайна, че голяма част от учителите поемат подобна мисия. Мисия. Всъщност, точно е думата мисия, да. Водени в началото от някакви лични подбуди. Но в последствие това действително се превръща в мисия. И когато след това се върнат в България, преживели всички трудности, удовлетворени все пак от това, което са направили, се оказва, че те просто са се изгубили този стаж, в който са преподавали в чужбина, в който са работили за България. Тоест, защото, нека да го кажем в прав текст, трудово-правно отношение, да. Този въпрос продължава да не е решен. Ние говорихме в Облачели бяло за това с Роси Николова преди, може би, 5 години, ако не и повече. По време на нейния, след нейния първи мандат в... и аз съм изненадан, че този въпрос още не е решен. Тези години, в който вие сте командировани, се водите командировани в
Украина, Сърбия или където да е било по света, не ви се зачитат за трудов стаж. Да, така е. Не ни се плащат осигуровки, ние там сме с командировки. Това е което просто изглежда, освен че затруднява учителите, това е алогично. Да. Липсват договорености между, в случая между двете държави, между България и Украина. Но това не е задължение на учителите, които трябва да работят на терен. Това има висши чиновници, които трябва да решат този въпрос и да не поставят пред допълнителни изпитания хората, които без това са далеч от своето родно място и правят всичко възможно, за да представят добре своята страна. Не толкова себе си. Ти там не си толкова себе си, колкото си българка. Ти си България. Да, ти си България. Да. Ти представляваш. Това е страхотна отговорност. И освен това, аз искам да акцентирам вниманието и на зрителите, че за тези неща, за тези трудовоправни неуредици, вие знаете, заминавайки. Тоест, вие сте наясно, че от гледна точка на трудов стаж, на пенсионно осигуряване, вие губите 2-3, колкото години. И въпреки това, вие поемате тази отговорност и заминавате, защото, тук вече не се обръщам към вас, се обръщам към зрителите, защото, уважаеми зрители, тези учители, които заминават на тези мисии, те заминават там не за да печелят пари. Те заминават там именно за да бъдат посланици на България. И заминавайки там, някои от тях още не знаят, но много бързо научават, че заминавайки там, те заминават за да си оставят сърцата завинаги. Това се случи и с моята гостинка в студиото днес, която само една година беше там, но много трудно напусна Бяла църква. Броени, всъщност, може би минутка остава до края на предаването и аз ви предлагам тази минутка да ви я дам на вас, за да се обърнете към вашите приятели, може би в Бяла църква, които съм убедена, че ще ви гледат. И защо това е вашата минутка, в която да се обърнете към зрителите. Обичам ви. Не бих могла да ви забравя. Наистина, Украина се превърна във втора родина за мен. От сърце желая мир, хармония, благоденствие на тази страна, така както го желая на своята родина България. Благодаря ви много, уважаеми зрители. Представих ви един учител от тези учители, чиято дума се пише с главна буква. Представих ви един учител, който си е оставил част от себе си в едно малко градче в Украина, малко по украинските мащаби, където дори не живеят българи, но живеят прекрасни хора, които искат да обичат България. И Марта Радева, Андрей Бодогай и другите нови приятели там са хората, които им помагат от все сърце да обикнат нашата България. И съответно всички ние трябва да им помогнем в това, най-малкото като по същия начин се огледаме около себе си и разберем, че живеем в една прекрасна страна. И колкото по-малко се оплакваме и колкото по-малко осъзнаваме какво прекрасно място Бог ни е избрал да живеем, толкова по-добре ще живеем и самите ние, и всички около нас. Другата събота няма да сме заедно, уважаеми зрители, защото тук в България ще дойде цялото ми огромно прекрасно семейство и прекрасният ми любим брат ще се венчае в прекрасния български град Велико Търново. Вие ще бъдете с Денка, а с вас ще се видим след една събота. Я кажи ми, о, блашеле бяло, о, где идеш, де си ме видяло, не видяли бащи мили двори и не чули майка да говори. Не видяли бащи мили двори и не чули майка да говори.